Why, hello there, guys. Както може би ви става ясно, този стрим ще бъде без камера, защото, както казах, ме цепи тиквата и не ми се занимава. Ако тази жена ме приветства още веднъж в колежа, мисля, че ще се почувствам наистина част от колежа. О, Боби, толкова много ти благодаря, че вече 29 месеца ти подкрепяш нашата крепост. Нямаш нищо общо с arx, но продължаваш все така всеотдайно да ни замеряш с портфейла си. За нас е наистина чест да сме реципиенти на този твой алтруизъм. Кажете ми само дали се чува добре, тъй като правих някои дребни промени по настройките на микрофона ми и звуците от играта. И се притеснявам, че може би някои неща няма да се чува добре, но се надявам, че с ваша помощ тези проблеми ще бъдат поправени. Краличке, още един чудесен човек, тотално рандъм, не го познавам, не съм го срещала никога на живо. Thank you! Ох, не, кралички, чакай. Какво се случва? Гифтите Tier 1 са в чуденки. Не мога. Че дори ми отключи емотка. Това е чудесно. Всяка прилика с случайни лица е действително. Да, Боби не ме замеря с стотинки, това би боляло. Добре, да разбирам по вашите невероятни събове и подаряване на събове от хора, които тотално не са членове на екипа, че играта и аз се чуваме добре, така че просто продължавам напред и си представям как Боби ме цели с двулевки, защото те тежат най-много, ерго болят най-много. Here we go. Welcome to the college. Какичко, искам ти свитъка. Това не е ефемизъм. Another new student. Hi, Vala! I'm surprised at how Hi many на of you всички! there are lately. Well, first you'll need these. While you're not required to wear them, you may find them more to your liking than your current clothes. I'll give you a brief Кеф tour как с and then we'll погнуса get you to казва your first class. current Are you ready to clothes. begin? Sorry, I'm not ready for that just yet. I would love to look around. I see. Well, please let me know when you are. Честит подарен съб Нора, която не е Нора, Welcome to the която college. стримва. Защото Вала ме боли тиквата и ми е много по-спокойно, ако сега не трябва да се занимавам с камери, с наместване и с ето цели са стари книжни двулевки за Макс Газария. О май гот, еднолевките, книжните еднолевки. What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented. Защо тънмарите в Skyrim звучат толкова мазно и нечисто плътно? Yeah, hopefully ще мине, but thank you. And hi, Крас. Hi to you too. Смърдя на лимонена трева, вдъхновена от теб. И също така новия ми фейсвош. Но главно вдъхновена от теб. Ти! Искам твой I don't свитък. want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Пичака, виждали ли сме как чета книга? Литерали не я отварям до край, за да не се прецака гръбчето. You are now in the Arcanium, of which I am in charge. О, ти It си might as well орк. be my own little plane of oblivion. Disrupt my Arcanium, and I will have you torn apart by angry Atronachs. Now, do you require assistance? Yes. Как звучиш толкова ведро? Пих много вода, мириша на лимонена трева. Току-що се изкъпах, което да винаги е много, много хубаво, много хубаво събитие в моето ежедневие. And also I'm streaming and I'm playing this game. И се говоря с вас, прекрасни хорица, в този прекрасен чат. Ето това е моята тайна, Вала. And yes, I did actually have some. I love the way it smells. Is there any college business I can assist with? You take your work very seriously.
This is quite an impressive library, and what have you got for sale? Let's start with some good old flattery. A mage is only as good as what he knows. I try to make sure as much knowledge is available as possible. We've been keeping this collection since the Second Era. Books have come and gone during that time, but it's mostly intact. Това е доста нестандартен избор за мейдж и то високопоставен мейдж, защото нека да си го признаем, Elder Scrolls игрите са пълни с егаси расистите, всички институции са пълни с егаси расистите, особено и ако играете Morrowind, леле господи, тъмните елфи са най-расистските нещастници, които може да си представите. И не мисля, че до сега... Господи, прасе, какво правиш? Чувате ли го това? What are you doing? И не мисля, че в Morrowind и в Oblivion до сега съм виждала орк, който да се занимава с магия. Това ми е много, много интересно. What have you got for sale? Are there any special books you're looking for? Okay, let's jump right to it. I'm looking for an Elder Scroll, by the way. And what do you plan to do with it? Do you even know what you're asking about? Or are you just someone's errand girl? Да, it's okay. Просто искам да отида назад във времето и да победя Алдуин преди, да се възраждал, отново възродил, прераждал, преди да се е преродил. Tell me more about the Elder Scrolls. Scrolls. I knew it. Everyone comes in here expecting my help, but they don't even have the proper questions. Oh no. An Elder Scroll is an instrument of immense knowledge and power. To read an Elder Scroll, a person must have the most rigorously trained mind, or else risk madness. Even so, the Divines usually take the reader's sight as a price. Заради това са и слепи онези монаси в Oblivion, ако се сещате. Мисля, че беше мисия за The Grey Fox. Трябваше да се открадне нещо от техния манастир. The Moth, the something Moth. И там всички монаси са слепи, тъй като те се занимават с това да разчитат свитъците, от който слепяват. A price for what? Who wrote the Elder Scrolls? Никой не ги е написал, те са част от създаването на този свят и на вселената. Alright, so you have one that I can use. Oh, Jesus Christ. Искам да му задам този въпрос, за да го ядосам. You think that even if I did have one here, I would let you see it? Hey, паначе. It would be kept under the highest security. The greatest thief in the world wouldn't be able to lay a finger on it. Не се заканвай. What about the Dragonborn? Do you at least have any information on them? I need to find one and was told you could help. What about the Dragonborn? What about the Dragonborn? What about? Wait. Were you the one the Greybeards were calling? Yes. I'll bring everything we have on them, but it's not much. So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture. Okay. You take your work very seriously. Of course I do. If I didn't, most of these books would have been burned to ashes or dissolved to nothing before the Third Era. Mages need to be reminded to be careful around research materials. Изкарваш го сякаш си на 200 години, пичага. Are there any special books you're looking for? As a matter of fact, there are. Have you ever heard of Shalador? Never ever. Immensely powerful mage, back in the First Era. Had an understanding of magic few have ever matched. He holed himself up in Labyrinthian and devoted all his time to research and study, but more than you would imagine possible. Since then, his writings have been scattered all over Skyrim, but are little use to anyone who can't translate them. I'm one of the few who can. I've heard whispers of more of his work having turned up. If you can track it down, it may prove useful to all of us. Не знам защо стартирах този квест. Окей. Това ще го оставя и той ще ми донесе каквото има като информация за свитъците. Meanwhile, ще седна в този супер удобен стол тук и ще се чувствам като
шефчето на The College of Winterhold. Това беше Here you бързо. go. Try not to spill anything on them. Ruminations on the Elder Scrolls and effects of the Elder Scrolls. Mobile Data Limit Reached. Не, Марто, защо гледаш на мобилни данни? Старецата разглежда небесна джанта. О, Jesus Christ. О, не, Вълчо, не. It is widely known among scholars that the Elder Scrolls entail a certain hazard in their very reading. The mechanism of the effects has, at present, been largely unknown. Theories of hidden knowledge and divine retribution were the subject of idle speculation with little investigation. I, Justinius Paulinius, an imperial IC, have undertaken to thoroughly document the ailments afflicted by the Elder Scrolls on their readers, though a unified theory of how they manifest continues to elude me and remains a subject for future study. I have grouped the effects into 4, finding that the avenue of experience depends largely upon the mind of the reader. If this is unclear, I hope that a proper dichotomy will lay it plain. Group the first. The knaves. For one who has received no training in the history or nature of the Elder Scrolls, the scroll itself is, effectively, inert. No prophecy can be scribed, nor knowledge obtained, while the scroll will not impart learning to the uninformed, nor will it afflict them in any adverse fashion. Visually, the scroll will appear to be awash in odd lettering and symbols. Those who know their astronomy often claim to recognize constellations in the patterns and connections, but such conjecture is impossible to further investigate, since the very nature of the study necessitates unlearned subjects. Group the second, the unguarded intellects. In this second group that realizes the greatest danger from attempting to read the scrolls. These are subjects who have an understanding of the nature of the Elder Scrolls and possess sufficient knowledge to actually read what is inscribed there. They have not, however, developed adequate discipline to stave off the mind-shattering effects of having a glimpse of infinity. These unfortunate souls are struck immediately, irrevocably, and completely blind. Such is the price for overreaching one's faculties. It bears mentioning, though, that with the blindness also comes a fragment of that hidden knowledge, whether the future, the past, or the deep natures of being is dependent on the individual and their place in the greater spheres. But the knowledge does come. Group the third, mediated understanding. Alone in Tamriel, it would appear that only the cult of the ancestor moth has discovered the discipline to properly guide one's mind when reading the scrolls. Това е онзи въпросен манастир от Oblivion. They're Novidiates, I guess, множествено число на novices, some weird form, must undergo the most rigorous mental cultivation, and they often spend a decade or more at the monastery before being allowed to read their first Elder Scroll. The monks say this is for the initiate's own protection, as they must have witnessed many unguarded intellects among their more eager ranks. With appropriate fortitude, these readers also receive blindness, though at a far lesser magnitude than the unguarded. Their vision fogs slightly, but they retain shape, color, and enough acuity to continue to read mundane texts. The knowledge they gain from the scroll is also tempered somewhat, and it requires stages of meditation and reflection to fully appreciate and express what one saw. Group the fourth, illuminated understanding. И аз няколко месеца ви гледах на мобилния обаче. Защо трябваше да слушо-гледам по време на вечеря в Макао? Макао ресторант ли е? Какво е? Осо нямам камера, съжалявам. Как работи в Аркс един кратък обмен на реплики? Това с Yes.
Yes, Вълчо. I agree. Как на толкова малко котешко същество отваря вратата толкова много. Марто, да разбирам, че имаш котка или говориш за моя каджит. You've heard of big dick energy, now you know of deep pussy power. What the What? Hi, Криси! Имам котка, за нея говорих. Okay, it's not about the kajit then. We carry on. Group the fourth, illuminated understanding. Between the previous group and this one exists a continuum that has, at present, only been traversed by the monks of the ancestor moth. With continued readings, the monks have become gradually more and more blind, but receive greater and more detailed knowledge. As they spend their waking hours pondering the revelations, they also receive a further degree of mental fortitude. There is, for every monk, a day of penultimate reading, when the only knowledge the Elder Scroll imparts is that the monk's next reading shall be his last. For each monk, the penultimate reading comes at a different and unknowable time. Preliminary work has been done to predict the occurrence by charting the severity of an individual monk's blindness, but all who reach these later stages report that the increasing blindness seems to taper with increased readings. Some pose the notion that some other unseen sense is in fact continuing to diminish at this upper range, but I shall leave such postulations to philosophers. To prepare for his ultimate reading, a monk typically withdraws to seclusion in order to reflect upon a lifetime of revelation and appoint his mind for reception of his last. Upon this final reading, he is forever blinded, as sure as those unguarded who raced to knowledge. The illuminated one, though, has retained his understanding over a lifetime, and typically possesses a more integral notion of what has been revealed to him. It is hoped that this catalogue will prove useful to those who wish to further our mortal understanding of the Elder Scrolls. The moth priests remain aloof about these matters, taking the gradual debilitation that comes with reading as a point of pride. May this serve as a useful starting point for those hoping to take up such study. Dictated to Anstius Mechem, the fourth of last seed in the 126th year of the Second Era. Тази книга е много fucking стара. I don't want to see you treating any of these books poorly. Are we clear? Стига се заяжда. Чакай, това четохме сега, нали? Ruminations on the Elder Scroll by Septimus Cygnus, College of Winterhold. Let's see now. О, вау, Краси, имаш много сериозна колекция. Adorable. Imagine living beneath the waves with a strong-sided blessing of most excellent fabric. Holding the fabric over your gills, you would begin to breathe, drink its warp. Weft. To breathe, drink. Okay. Though the plant matter fibers imbue your soul, the wretched plankton would pollute the cloth until it stank to heavens of prophecy. This is one manner in which the scrolls first came to pass, but are we the sea, or the breather, or the fabric? Това е най-convoluted обяснението, което някога съм чувала. Съвременно има пръщене. Ами Марто и Баданчето казват, че няма. Денегенте гледат на телефон и може би звука при тях не е супер добре изразен. Може би хората, които са на комп, да кажат. Or... ти си у вас. Ами не знам тогава. Or are we the breath itself? Can we flow through the scrolls as knowledge flows through being the water? Or are we the stuck morass of sea filth that gathers on the edge? Само се намествам. Прав, Бобби, радвам се, че имаш храна. Imagine, again, this time but different. A bird cresting the wind is lifted by a gust and downed by a stone, but the stone can come from above if the bird is upside down.
Where then did the gust come from? In which direction? Did the gods send either? Or has the bird decreed their presence by her own mind-making? The all-sight of the scrolls makes a turning of the mind such that relative positions are absolute in their primacy. I ask you again to imagine for me. This time you are beneath the ground. A tiny acorn planted by some well-meaning elf maiden of the woodlands for her pleasure. You wish to grow, but fear what you may become, so you push off the water, the dirt, the sun, to stay in your hole. But it is in the very pushing that you become a tree, in spite of yourself. How did that happen? The acorn is a kind of tree egg in this instance. And the knowledge is water and sun. We are the chicken inside the egg, but also the dirt. The knowledge from the scrolls is what we push against to become full-sighted ourselves. The final imagining before your mind closes from the shock of ever knowing. You are now a flame burning bright blue within a vast emptiness. In time you see your brothers and sisters burning in their own in the distance, and along your side. A sea of pinpoints, a constellation of memories. Each burns bright, then flickers. Then two more take its place, but not forever, lest the void fills with a rancid light that sucks the thought. Each of our minds is actually the emptiness, and the learnings of the scrolls are the pinpoints. Without their stabbing light, my consciousness would be as a vast nothingness, unknowing its emptiness as a void is unknowing of itself. But the burnings are dangerous, and must be carefully tended and minded, and brought to themselves, and spread to their siblings. Кефи ме как, някак си, от тази книга, аз активирах нов квест. Явно моят герой, една бедна котка, която за малко да бъде убита и обезглавена. Убита и обезглавена явно са две различни неща. Заради това, че се опитва да пресече някаква граница, може да разбере този булшит и да стартира квест. Ако квеста не е, тази книга беше най-тъпото нещо на света и не разбрах абсолютно нищо. I don't know then. Gone into assembling this collection. It's going to stay pristine, understand? Защо всички в Skyrim ме заплашват? Why are you all such dicks? Optional talk to Esbern, talk to Argnir, and learn the location of the Elder Scroll. Да, аз това правя сега. Right. I've been given a book of bizarre ramblings about Elder Scrolls written by Septimus Cygnus. He claims to have spent time at the Winterhold Arcanium. Ask Urag about the insane book. Това звучи като добра идея. Проблемът бил в моя телевизор. Oh, okay. You need a book? You talk. I don't care if you wrote it yourself. If you want a book from here, you go through me. This Ruminations book is incomprehensible. Aye, that's the work of Septimus Cygnus. He's the world's master of the nature of Elder Scrolls. But, well, he's been gone for a long while. Too long. Oh, where did he go? Somewhere up north, in the ice fields. He said he found some old Dwemer artifact, but well, that was years ago. Haven't heard from him since. Okay, I guess we'll go up north. Хайде, Лидия, хайде! Here, boy! Откъде искаш да изляза? Alright, трябва да сляза. We're taking the Lydia to Isengard. Гард. А защо трябваше да активират тези глупости? Нямам никаква идея. Ще иска да избяга този звукбар, maybe. Абсолютно, какъв е неприятен. Ми пука, ако ще си написал книгата, трябва да минеш през мен. Абе... Why can't you be nice? Защо повечето хора в Skyrim са толкова нещастни и толкова злонамерени?
геймплейче. Нима песничката да ти се е забила в главицата. Нима сега да искаш да си пуснеш. The Hobbits, the Hobbits, the Hobbits, the Hobbits. It broke. No, it not broke. Колко иконична реплика. Просто днес не исках камера. It's that simple. Така, трябва да отида на майната си. Окей, всъщност трябва да се върна явно в Winterhold. И оттам ще тръгна по чукарите просто. Лидия обратно. Лидия след мен. Така. Може би не трябваше да се връщам за тук, чакай, не, Маци, wait. Let me explain. Трябва ходиш до Пловдив и горе-долу, да. Не мога да... Yes. И кажете ми тук, чувам ли се добре, да намаля ли? Is everything fine? Вие сте моите уши. Тук сега като нищо ще ме нападне кръвожаден трол планински мечка. Ау! Просто чаках да гледам част тук сами заради едно объркване с стаите. Що за объркване? Но какво е чисто небето тук? О, морщчета! Ох, те бяха агресивни, милите. I don't wanna fight them. Нека да чуем песничката на Наруто. Yes. Свежо. The Hobbits. To Isengard. Там видяхте ли го там? На ръба. Се спотайва. Не скачим. Лидия. Лидия. Ох, маци, каква си? Wait. Who sees? Who knows? Все едно ще чакам. Тук е хладничко. Аз не искам да пия тези моршове. Може би ще ми се наложи. О, Лидия. Hello, морш. О, но. Няма ли да ме нападне? Окей. Не знам, що мислех, че моржовете са агресивни. Ай, морж. Тук има лодчица. С една нахална, казва баланчето и вика шало, такива метести, се махайте. Вау. Трябваше да накарате да ви черпи бисквитки или нещо такова за причиненото неудобство.
Също така можете да й кажете да си изкара кактуса от задника. Хай, Лидия! Време ти беше. Помня го това място, беше доста крипи. Hello! Dig, dwemer in the beyond. I'll know your lost unknown and rise to your depths. Okay then. When the top level was built, no more could be placed. It was and is the maximal apex. Okay, I heard you know about Elder Scrolls. Elder Scrolls, indeed. Indeed. The Empire, they absconded with them, or so they think. The ones they saw, the ones they thought they saw. I know of one, forgotten, sequestered. But I cannot go to it, not poor Septimus, for I have arisen beyond its grasp. Hi, Tomichke. Are you alright? Oh, I am well. I will be well. Well to be within the will inside the walls. What? So, where's the scroll? Here. Where Сърцето. here as in this plain, Mundus, Tamriel, nearby, relatively speaking. On the cosmological scale. То мисля, че си говорил с it's all Шиогорът. nearby. Определено си говорил с Шиогорът. Тотално е изперкал. Can you help me get off the scroll or not? Don't make me hurt you. Just tell me where it is. One block lifts the other. Septimus will give what you want, but you must bring him something in return. Ah, yes. Errand scrolls. What do you want? You see this masterwork of the Dwemer, deep inside their greatest knowings. Septimus is clever among men, Може би but he is харесва. but an idiot child compared to the dullest of the Dwemer. Lucky then they left behind their own way of reading the Elder Scrolls. Но така ли ще In the направи? depths of Black Reach, one yet lies. Have you heard of Black Reach? Cast upon where Drimmer City slept, the yearning spire hidden Oh, Black learnings Reach. kept. Много красиво местенце. Where is this Black Reach? Under deep, below the dark, the hidden keep, Tower Zark. Oftan, the point of puncture, of first entry, of the tapping. Alright. Delve to its limits, and Black Reach lies just beyond. But not all can enter there. Лека бананче. Only Septimus knows the hidden key to loose the lock, to jump beneath the deathly rock. How do I get in? Two things I have for you. Two shapes. One edged, one round. The round one for tuning. Dwemer music is soft and subtle, and needed to open their cleverest gates. The edged lexicon for inscribing. To us, a hunk of metal. To the Dwemer, a full library of knowings, but empty. Find Mazark and its sky dome. The machinations there will read the scroll and lay the lore upon the cube. Trust Septimus. He knows you can know. Oh yes, I can. I do know. I know the know. Спектър каза, че току-що е влязъл във Фейсбук и са му предложили много снимки на хамстерски дупета. Спектър, в интерес на истината, една от причините да влизам във Фейсбук. По принцип там влизам главно по работа, не съм фен на Фейсбук, фен съм до някъде на месенджер. Но едно от нещата, които всъщност ме кара да отварям Фейсбук е да гледам една група, наречена These Борби с чонки.
и е пълна с пилета. Всичките пилешки мемета, които споделям в Дискорд, са от този Дискорд сервер, който е прекрасен, чудесен. It's great. What do I do with the sphere? What do I do with the cube? What do you want with the other scroll? What do you mean, what do you want? I need it. The deepest doors of Dwemer listen for singing. It plays the attitude of notes proper for opening. Can you not hear it? Too low for hearings? What do we do with the cube? To glimpse the world inside an elder scroll can damage the eyes or the mind, as it has to Septimus. Holy The Dwemer found a cheesy. loophole, as they always do, to focus the knowledge away and inside without harm. Yay, Neve. Place the lexicon into their contraption and focus the knowings into it. When it brims with glow, bring it back and Septimus can read once more. Ooh, an observant one. How clever to ask of Septimus. This Dwemer lockbox. Look upon it and wonder. Inside is the heart. The heart of a god. The heart of you and me. But it was hidden away. Not by the dwarves, you see. They were already gone. Someone else, unseen, unknown, found the heart, and with a flair for the ironical, used dwarven trickery to lock it away. Чакай, сърце. The scroll will give the deep vision needed to open it. Това е голямо For not сърце. even the strongest Това не е machinations сърцето of the на... Dwemer can hold off the all-sight given by an elder scroll. Ох, как се казваше този пич? В Morrowind, главният антагонист. The Heart of... Oh no, не мога да се сетя. Help! Но до талмички, аз без твоите шитпощчета не мога. I can't. Твоите и не е ли, вие сте ми спирит животните. Дали? Ма ако си спомням правилно, това сърце дори не беше завършено. Дагафор, точно така, Дагафор, Jesus. I'll know your lost unknown and rise to your depths. Та, първите пъти, като играх Skyrim, аз реално не бях играл в Morrowind, така че дори това да е неговото сърце, изобщо ми направи впечатление, че е неговото сърце. До тук apparently има някакво голямо сърце. Би било интересно, кое е това на Дагафор. Не рътата и беше нещо да помощ върджил. Да, ако можеш да подадеш една ръка. Кой от тях няма ръка? Кой от тях няма нито една ръчичка? Thank you, Nif. Така, добре, ами търсим Black Rage, значи. Е много готино, когато просто е така рандъм ли си играеш и без да искаш попаднеш на Black Rage. Супер. Окей, ще се опитам тук да продам разни нещица и да си купя, може би, полшенки за кръв. О, вау! Your pa is a dick. My pa says elves are bad and not to trust them. Stay out of trouble, cousin. People here are mean. Hoodmans. Нека видим тази жена какво може да ми продаде и да ми купи. Как може да оставиш това coin purse тук? I'll sell just about anything if it's worth my time. Keep that in mind. I do what's necessary so we can get by. Have to. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Какво мога да ти пробутам? О, аз също трябва стрели. Кофти. Take these boots. Take this
цирклет. Ами си каем доста пари. Нека видим дали може да видим да нещо учително. Има главно неща, които аз си продадох. Това е чудесно. Окей, друг магазин, I guess. Всъщност не погледна дали има health potionки. Бирна, имаш ли health potionки? Give me the potions grill. He's either past trinkets, odds and ends, that sort of thing. Trinkets, odds and ends, that sort of Още thing. не са го правили това нещо. Селени. Нищо, кой знае колко ценно, за жалост. Коли домати трябва да изям, за да се почувствам по-добре. Until next time. Представя се, Егмича. Кеф ме, че Лидия до сега се е спотайвала на втория етаж. Окей, I need another магазинче. Also, това място е изгоряло, какво се е случило. Ето сега, там не бях или тук. Това е хаус. I don't want a house. Може би има полшанки в колежа. Да, драконите няма търпение да дойдат при теб. Този град е мега fucking зле. Може би тук ще има полшанки. Like some horrible monster was turned How inside come out you're in and then Winterhold? exploded. My pa says What did you do? It was a minor miscalculation. I've already corrected it for future experiments. This is why Just say the people word have if a you need a problem drink with or your something college to eat. avatar. My days at the college are long behind me, but I prefer to stay close by. Ела да ми продадеш неща. Може би имаш полшанки. Гледай, имаш книги. Dagor and I have an understanding. He gives me privacy, and I make sure my experiments don't blow up his inn. Това не звучи чудесно. Spells and incantations for those with the talent to cast them. Окей, може да вземеш и това. Поне имаш златото. Fast healing. Приятно, окей. Реално няма кой знае колко да се ориентирам към магия. Юрий, излети с мусака. Прощавам ти. You're at the college. I don't care. Как е мусаката, кажи ми. Искам да знам всичко за нея. Проблем бокс. Как Clairvoyance е супер удобен спел. Ама много. И много ми хареса, че мога да продам тези досиета. Един килограм каймалтиво през 1 килограм картофи. Леле, господи, това звучи чудесно. Как съм като носен? Окей. Добре, нека да питаме този пич, дали има Every прошенки. business with the college, you're welcome to stay here. Looking for It's where work. most of our business comes from, in Rumors. Drink for the thirsty, food for the hungry. Ами ти, кое за гледане? Уха. Ами приятно гледане.
Draconian blood wine. Resist 40% poison. 50 seconds. Can breathe underwater for 50 seconds. Това всъщност може да ми свърши работа. Ном хоркър. Rabbit haunch. Okay. Until next time. Did you know that most of Winterhold fell into the sea? I heard it's because of that college. Oh no, с това ли няма почти нищо тук? О, дори стримчето ще чакаш, Левенив. What do you mean? Това би с някакво се случва с къщите. I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Продаваш ли неща? My job is to serve the Jarl, not waste time talking with travelers. Ярлицата продава ли полшанки? Не искам да си го връща по-определено. You know what? I'm going to get those potions one way or another. Okay. Nice. Кой държи злато в гардероба си? Кой държи злато в гардероба си? И защо крада по 3 злато? Hello, Фейлон! Макси така се възползва. О, вау! Гъга, Макси! Grand Staff Repulsion. That is hot. Wine. Цък. Искам да си го бъде с теб. Искам тези полшанки тук. Окей. Някакво количество. Where are you? I am hiding! I am in hiding. Може би от другата страна има полшанки. Това място е толкова пропаднало, милото. Well! Don't mind if I do. Лидия, няма да ме чучваш. You are sworn to carry my burdens. Until next time. Окей, защото не вижда пича. Но не искам томатото. И тук ли има злато? И тук има злато. О, окей. Coin purse. Nordmead, throat, skull, окей. Well, взех like 3 полшенки. Лидия, don't make me фусрода your ass. Така, това е един много тъжен град. That is all. Пошли, конче. Поехали. Аз така не си намерих стрели. Това е леко подсакано. Ох, аре, ще отива в някой друг град за стрели. Поне. Къде? Айде, ще си отида в Уайтрън. Любимото граченце. О, какво търси тук? Що сте се свали тук? Но дракон ли имало? Why are there so many of you? Дракон. Where are you? It's a shame, isn't it? It's a shame. Damn those Grey Manes to oblivion. They want to back the Stormcloaks. They'll get what's coming to them. House Greymane. Nope. Oh, hello, cow. Hello. It's not easy being a woman in Skyrim, I know.
Но той е единственият мил човек, който ми е проговорил цяла игра и аз просто я... О, но! Не правих нищо, обещавам. Колко часа? О! Трябва раничко. Белетор-сан! Отвори си вратата! Arcadia's Cauldron. Тя ще има полшанки. Got something for just about everybody in here. Give a holler if you have any questions. Hello there, lass. Could be ataxia. It's quite a problem back home in Cyrodiil. So you're a healer? Of a sort. I don't have formal training in the restoration school, but something just as good. Within these walls, I have all that I need to brew a potion for nearly any ailment. If I had a septum for every case of rock joint or whitbane I've cured since I opened this shop, I'd be a rich woman indeed. Okay, what have you got for So sale? you're interested in my potions and ingredients? Очевидно. Potion of brief invisibility. Това звучи доста удобно. Cure disease. Явно имам някакъв disease. All of the healing. More healing. True shot. Вече имам един за water breathing. Okay. Potion seller! I have come for your health potions. Give me your strongest health potions. Blacksmith's throat. Come back anytime if you need a remedy. You can create potions and poisons by combining two or more ingredients. Us? Alchemy, yes. Аз май трябваше веднъж да хапна. Веднъж трябваше да ги опитам май. За да знам какво правят. Well, добре ми е. Мога да направя нито от тези обаче. За сега. I sell cures for all ills. Чакай да се излекувам. Potions. Potion of cure disease. I have been cured. Be happy to serve you. Lady, this is the liquor store here. Closest thing we got to healing potion is vodka. Pardon me, but do I detect a case of the rattles? I've got something for that. О, вау, тази смотла. Купих си за нищо cure. Poison, cure disease. Искам да си тръгна. How do I leave? Так, още. Така, и Белетор. You look tired, friend. Белетор-сан. Let me know if you see anything you like. Лидия, откъде минаваш ти, бе, жена? Какво му правиш в задната стайчка на Белетор? Yeah, I'd even buy one of your relatives if you're looking to sell. Take a look. Weapons. Orcish arrow. Damage 12. Oh, not bad, not bad. Okay. Към всичките. Do come back. Кефме как останах с някакво абсолютно нищожно количество злато. Играеш с Spooky Scary Skeleton mod. NPC ти казва, Pardon, do I detect a case of the rattles? Лел. Няма да я убиваш. Така, добре. И сега сме готови да отидем в Black Ridge. Ла-ла.
Мога да правя така, докато не стигнем там. Как ще го направя това? Тук да ви има как да се кача. Веган цигарата? Кое чакаш ще загрее? Не, Вълк, не се интересувам от проблемите ти. О, Jesus Christ. Стоите ми коня да мира! Не ми е жив коня. Поне това. Ай, коса. Чиз. Това са проблеми, от които не разбирам. Magic Restoration. Така, добре. Heal the caster 50 points. Двете ще си ги закача. Shouts, Keep Skies искам. И спринта. Powers. Sure. Destruction, Sparks, Illusion. Искам Clairvoyance. Clairvoyance е just great. Така. Какво се имаме тук? Whole stuff. Пробваме фаст хилинга, дали въобще имам мана за него. Ей! Кръста. Претент пуши солети. Така получа. Къш овнички, къш. Всеки момент ще ме нападне трол. Някакси не е много по-чистичко. Ола, Лидия. Don't mind if I do. Окей, изчисти се малко. Oh no, it's a вълк. Нон! Ох, майка ти мръсна неща. Коня ми бяга! Видео прави се, отивам след коня. Кон, wait! Ох, обичам те, кон. Не си тръгвай. Всичко ще бъде наред. Лошите вълци са мъртви сега. Ау, картата. Onwards.
човек какво прави там. Where are you guys going? Що отивате на там? Какво има тук? Тук има нещо. База? Що за база? Вау, колко крайно. Дан. Айде, Блек Рич. Стига са кри. О, ако не още един вълк. Айде, ти си лисичка. Хам. О, не мога да минам тук. Тук ли трябва да мина? Да, комп може би да работи. Коня ми е животно, бе, Джизус. Да разбирам, че сегашната лоу-мета е трагична. Честно казано съм играл кой знае колко лига от много време. Преди няколко месеца ме хвана бузата да изиграя една-две игри и бейски това беше. Тихичко ли е? Сам, че не трябва да съм баш тук. О, но! Много стрели. Тези очички изглеждат доста клопкести. Найс. Тия метали най-вероятно са за изработката на кива. О, хилинг. Ох, как се казваше? Доймар армор някакъв. Не знам какво точно работа. А тиха ли съм? И мога все пак да намаля малко играта в такъв случай. За да не си се пречкаме чак толкова много. Кажете така дали е малко по-добре. Element of Talos, yes. И Ring. Искам health. I want the health. Wow.
Колко масло има в тия неща. Окей, ако се опитам да мина с спринт. Аха! Браво, Лидия. Браво, така се прави. Така. Това е pressure plate. Йоп. Лидия, моля да не активира и pressure plate-а. Scrap metal. Тия солид парчета мисля, че тежаха много. Май съвсем скоро ще науча точно колко много са тежали. Твой герой мъж ли е? Моят герой е това малко женско котенце. Ето го него. Виж колко е хубавичко. Къде има някакъв механизъм? Прекрасно фурия, да. Съгласна съм. Добър левел. Не знам защо събирам всички тези глупости. Gyro, cup, tan, chair. Това най-вероятно ще се събуди, така че директно от сега ще го плекна. Окей, може би няма да се събуди. It is already dead apparently. Чест. Запишем преди да пипаме честа. Ау. Ау. Изобщо не е била в това. Много тежеше, не струваш кой знае колко, но окей. О, вие явно играете. Браво! Ето го, Лидия. Not terrifying at all. Искам си стрелите обратно! Ох, Лидия, скоро ще ми носиш пак бурдените. О, но. Аз знам, че ти обичаш да ми носиш товара.
Това ли е новата мода да се обиждате на това, който турист в WoW? So, I am sworn to carry your burdens. Yes, you are, honey. You're gonna carry a lot of burdens, леле мале. О, но, вече не мога да й дам повече неща, така ли? Това е доста тъжно. Какво сме тук въобще? Ох, секунда. I'm back. Нещо хич да се чувствам окей пак. Лидия, какво се опакваш? Лисичка! Окей, вече иска да вляза пак там. Или по-добре да слезем там долу? Ние оттам не влязохме. I'm not sure. Oh, play, you're very sweet. Не, приятно ми е, ще подсъкам още маничко. И стане кофти, ще спра. Аз просто си мръкам за това, че от толкова време още не ме е пуснала тази пустена стинка. Тук имаше случайна книга. Сестра за Данмар. Добре, тъй като аз съм пълна, Лидия също е пълна. И чуди се дали да не се върнем обратно до града, за да продадем тези неща. И после да се върнем пак тук. Така и така го намерихме мястото. Така, и само ще ви помоля да не се карате. Ако ще се карате, се карайте налично. Ядо! Да, така мисля, че ще направя. Ще отида някъде другаде, за да продадем всичките тези предмети. И... сега ще се върнем в Алфан, защото там сигурно ще спираме бая-яво Black Ridge. Lots of stuffs. Welcome to War Maidens. We've got small. Take a look. Идвам тук да ти продам неща. Not weapons, no. Heal shield, I guess. Yeah, sure, take all of it.
Good doing business with you. Така и моята добра приятелка Лидия. I'm right behind you. Да, дай ми нещата. I am sworn to carry your burdens. Yes, now shut up. Your sword, sword. Добре, взимам това и това. Явно това си ползваш, така че ще взема другите глупости. Studded armor. Да, има супер много рандъм предметчета. Доста е готино. Можеха да оставят само нещата, които са супер жизненно важни. Но не е вместо това. Нати 15 различни вида и useless са дуемерски предметчета. You look like maybe you need a new weapon. Something big, perhaps? Most of our weapons were crafted by... Take a look. Yes. И белесо. Той 100% ще иска някаква друга част от глупостите, които имам. Къде е добрият белесор? Кои са истинските мъже? Много искам да знам къде сте истински мъже. В смисъл някакъв концентрат от мъж ли е? I know, no, искам да те слушам и съобщо, пич. Майхич. Това е много красиво. Берете. Това го махам и това го махам. Options. Та мачка и хич не ми трябва. Хич. Трет зомби. I mean... Най-вероятно няма се да ги ползвам, като че просто ги продавам. Ingredients няма. Сега ще ти продам тези неща, защото няма никакъв проблем. Dragon Bomb, Scrap Metal, Garnet, Spigot. Do come back. So I'm going to spigot какво. Still here. Така. I am at your command. Yes, you are. Chicken born. Не искам да ти да вземеш моите неща. Wait. How can I serve you, my thane? По-лекичко ли ти е? Изведнъж не звучиш толкова начумерена. Dragon Bone, вземи това, и вземи това, и това. И това е. You lead, I'll follow. Ти си имот, който ще ползвам за игра, ще бъде увеличен инвентар. О, да. Доста е досадничко. Тук поне можеш да се движиш, когато е пълен инвентара. Защото в Oblivion и в Morrowind преди това пълен ли ти инвентара, там си. Дефектът Bethesda Боби гледа играта и вече мисли как да я модва. Вълч, абсолютно си прав. We've got small weapon. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Искам... тези... стрелички. Има, ще е това. Dagger of Sapping. Stamina damage. Вау. Useless. Useless. Good doing business with you. Добре.
Alftant, here we are. And here we go. Nice. Сега откъде се влиза? Явно някъде под мен. Уи! No! Това не беше правилно изкалкулирано от моя страна. Hi, Мишо! Oh no! No pity for you, човек. Pity for me. Моят фейс е мой. Днес просто съм решил без камера. Красотичка. Така, слизаме надолу по стълбичките. Бавно, славно. Бавно, славно. Супер бавно. О, шит. Много ли задължително таквото бъгове? Всеки игра на Bethesda има бъгове, които малко по-малко година по година оправят. Официално. В повечето случаи. В някои от случаите. Сметка на това имаш едно много активно модърско общество, което да оправи всичко останало. Сърклец. Тейсти сърклец. Това място е доста клепано. Вау. И какво беше това? Какво беше това? Що ми изкарвате така крищата? Дън-дън. Where is it? I know you were trying to keep it for yourself, Cesar. You always try to keep it for yourself. No, there's got to be more scoop. Shut up, shut up. Don't lie. Always try. Къде сте двамата? Не, няма никакви модове тук. В случая. Когато играх предните пъти, винаги слагах един ENB мод, който правеше самата атмосфера в играта адски приятна. Заклещих се някъде. Но сега специално не съм с модове, тъй като знам, че твърде много ще ми натовари компютъра. Искам просто да можем спокойно да си играем. Тъй като, знаете, опса допълнително си тежи на компютъра, така че... Окей, ние хора, откъде ги чух? Само нищо друго. Как то? Не виждам начин да се минава от тук. Може би не излизаме, ще ми даде. Но нека да се опитаме да го щупим. Или да направим едно супер умно нещо. Дори не съм си го сложила тук. Shouts. Unrelenting force. It's okay, Lydia. I got this, Mati. Nope. Okay then. Това имате перманентен изстреляне с mod launcher.
Те са супер още изостигнато плейно с Playground. Всъщност, Play... Не знам сега дали саркастичен или не, защото аз нямам нищо против Nexus Mods. Боби мрази Nexus Mods. И съм чувала доста други хора да са негативно настроени спрямо Nexus Mods. Да вече не знам. Това ще се събуди ли сега? Явно не. Използвах екстремно много с тези, плюс още една-две. Да, Oblivion с Nexus Mods си го модвах на времето за Skyrim, мисля, че NB-тата и оттам ги свалях също. Това са били задвижвани с Soul Gems. Мързи си от насамета, бе. Лидийке. Значи нещо ново. Ето и първо. Това супер работа ще свърши. Защо не ми дава да го пратя? Няма място ли? Какво? Okay, I will take your armor. Не мога да го дам. Това е супер тъпо. Heavy to carry. Добре, ще си взема like 3 такива. И нати сега това нещо. Сега с новото ли? Lead on. I guess. Къде са онези двамата, които се караха? Намери си другар в лицето на Юри. Не! Не! О, не! Кой ще ми купи сега всичките тия сол джемчета? Май сме тук. Като скайп по качество. Уф. Това е доста тежко, Боби.
Ще мразиш когото зна... О, вау. Не така да ни... Don't. No, don't hit me. I'm too fragile. Yes. Yes! I'm safe. Health. Yes, increase my health. More sneak. Muffled movement, backstab. I will need to get a one-handed weapon. Това че съм си го отключила. Oh, that's nice. Ако съм имал проблеми с Nexus, съм проблеми като сложа 150 плюс мода. О, Jesus Christ, изкара ми калищата. Ото както сме на сняг и мога да се видя къде сме паднали стреличките, много е хубаво. Просто случайно паднала горяща факла. Сори, Джахар. Ти е лесно. Джанки. Дупенцето. Това мога да го дам на Лидия, тъй като тя си няма. Behind you. I want to trade. I am sworn to carry your burdens. Мацо, стига се оплаква, Уилио. Ще кажеш. Добре. Ingredients. Иска да дам сега. Apparel. Първо. Yes, here, take this. И HP пръстенче. Да си имаш. Да си хубава. Ето виж ли, Лидия, аз се грижа за теб. А ти? This one is at his wit's end. I signed Jahar and myself up for this expedition to try and get him clean of the skooma. I brought a small supply to try bring him down slowly. But the storm has had us trapped in the glacier for weeks. The other have not yet caught on that one with fur should not shake too much from the cold. But I've run out of the little skooma I brought and Jdar is getting pretty bad. He started hallucinating creatures coming out of the ice and the ruins. The others are starting to think he may be behind Valley's disappearance, but I know he would never do something like that. I'm pretty sure he's behind the disappearance. Bitch. Sorry. Ma brато ti je леко изкукан ресал. Repair hammer. Има ли въобще repair hammers? Knife.
видя, ще трябва винаги си така. Що не може веднъж да ключиш до мене? Си го активирам най-тай сега. Не. I'm not sure. Oh, I guess I didn't need those arrows anyway. Така си гладен, нали си поръча храна преди малко. Gold. Тук стена ли има? Просто е много топло, или? Вижте ли каква е картината изчекната? Am I just drunk? О, чудо! Not me! Blacksmith Forge, nice. Twitter. Трябва да си поправиш нещо. Spider, Porman Oil, yes. Чувате ли го как цък, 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 цък? О, no! Аз не се крия. Това е инкриди старчери. Вълчо казва, искам да кажа, че съм доволен от Харесвам през 2019, съкваше е по-малко от обикновеното. О, Вълчо, много се радвам да го чуя това. Of major blocking. Oh, Lydia, I have something new for you, babe. Това беше успешно.
О, Нив, хайде, лягай си. Почини си, бъди свежичко, гледай си готиното. Какво казваш, че гледаш? Митик някакъв? Do enjoy. I've got your back. I am at your command. Така, take this. Разбира се, че не може да го ползваш. Take this. Епа, не мисля, че е зле. Някак си. Така, и какво мога да й дам сега? Еми, каквито глупости мога, basically. Dwarven Metal Ingot. Това ще кой знае колко. Лютня. Къде са да Dragon Ball? Ще Dragon Ball. More Dragon Ball. Yes. Добре, стига толкова явно. Metal Ingot. Let's enjoy this Metal Ingot. Джеймс Чарлз стана. Ами, помня, че има някои квестове, в които ти трябва да имаш такива... За да завършиш... За да зададеш предмет. Или просто някой обича такива дуемърски артефакти. Другия вариант е Scrap Metal парчетата. Можеш да ги претопиш в ingots и после с тия ingots си правиш Heavy Armor, който аз не се интересувам. И също така, както казва и crafting, but nobody crafts. Реално с крафтинг може да направиш някои доста полезни работи, но на мен просто не ми се занимава с крафтинг. Ти ще си накрафтиш всичко, знам. Аз така или иначе сега не правя пълно плейthrough на играта. Тъй че... Паяк, нещо та цели? Клатушка до 500 този паяк там. Че стрелата буквално падна върху него и той е такъв. Не ми пука. Лидия, too little, too late, маци. Сло. Вау, всичко ти е апгрейднато. Найс. Well, браво. Сигурно съм, че и тук ще бъдеш така. Готиното тук е, че нямаш някакво ограничение, какво можеш да качваш. Във всеки един момент може да решиш да се фокусираш върху друг вид оръжия, друг вид скилове. Gold Necklace. И реално продължаваш да си левелваш. Докато в Oblivion, не помня за Morrowind как беше, в Oblivion, в самото начало на играта, ти си задаваш клас, било то къстъм или вече готов, който определя от кои такива умения ти качваш ниво в последствие.
тук стига да се развиваш. You are going places. Окей, okay, She's given up her life. She's gonna be Roxy. Всяка раса си има някакъв бонус. В случая аз като калчит имам умението Claws, което можеш да видиш тук. Калчит Claws do 15 points of damage, което значи, че имам някакъв бонус в Unarmed, ако се бия. Също така... какво беше? Имам Night Eye, което е Powers, Night Eye. Мога за 60 секунди да виждам по-добре в тъмното. Не знам какви други бонуси имам тук. Като се замисля. В Oblivion имаш да си малко по-добър с сникинга. Така че ако искаш да си дърти sneaking pickpockets, кажите добър избор, но не помня в момента дали Skyrim ти даваше някакви бонуси за това, че си кажите. Но да, всяка раса има някакви бонуси. Някои имат по-висок Mercantile, също така. Oh no. Oh no. Лидия рън. Лидия did not run. Ще го целя в сферичката. That'll teach him. Dwarven armor, nice. Ами, Lydia, you're going places, mate. Чай, къде си? Ето тук. I've got your back. I would like to trade some things. People yelling down on you, being able to steal easier, and to see in the dark. Yeah, people do yell. Но явно и pickpocket имаш бонус. Good, thank you, Крас. Така, Лидия, дай ми това. Yes, I take. И вземи... Ах, ти нямаш място за него. Какво започва да си иска да има в тези 6? Цвят, честно казано. Skyrim е много красива игра, но има толкова еднообразна палитра. Всичко е замазано с слоеве прах и сивота и е много ти омръзва в някакъв момент да го гледаш такова. Та, като за начало, много бих се радвала на малко цвят. Къде е Dwarven Armor? Yes, Deadly Armor Magic. Архив. Каква си ми хубавка сега. Crisis Magic Resistance. Nice. Кажите, prohibited from entering some cities. Ами тази Skyrim не помня да съм го срещала. Въпреки, че има някаква логика. Skyrim е, както казах по-рано, всички... Целият Тамриел е пълен с расисти. И кажитите са номадите в тази вселена. Те са... Хората не ги обичат особено много. Yes, Bobby, exactly. It is quite racist. Slaves and thieves. Alas, в Morrowind, ако отидеш. Там са главно роби.
Браво, маци. Гледай каква си яка си. Lead, I'll follow. Wow, you're so big now. Браво, Лидия, babe. You're going places. Чакай, аз май... Там отивам. И бутат неща от мебелите, exactly. That is all they do. Толкова е шумно тук. О, Лидия! Дея, мацка! Вау. Окей, да разбирам, че ти харесва този армор. И оръжието. Сенсе! Как си ти? О, много е нагло, когато това нещо те избута. Ще ставам първия път, мисля, че полетях. Не беше много приятно. Тук ще излезе ли нещо? Явно не. Намериш ли ги тия свитъци? Ами, все още ги търся. Сега обикалям уж да си намеря поне един. Трябва ми минимум от един свитък. Но ми хареса как влязох в колежа на Winterfalls. И буквално попитах човека там. Случайно ми се намират някакви... Ени свитък. Какво простичко котенце съм аз. Ох, here we go, Black Ridge. И съжалявам, че си пипнах микрофона. Това със сигурност не е било приятно. This is not Black Ridge. I feel cheated. I feel quite cheated. Archery, nice. Shock damage. Добре, по принцип си ми трябва такова оръжие, за да мога да си правя тези 6-кратни щети. И какво друго взех? Archery, yes. Само да разбирам защо тук си ограничен от само един единствен пръстен. В предната игра можеше да носиш по два. Едновременно, по един на всяка ръка. Но нека да сме честни. Повечето, нали, не всички приключенци, тъй като това все пак са рисковете на професията, имат по 10 пръста, но имат повече от един, това е сигурно имат и повече от два. Малко трябва да държиш оръжието по някакъв начин. Тъй като ми кажат, може да носиш само по един пръстен. Пич, кой не си по един пръстен? Да носиш по туши. Не, в Oblivion можеш, но в Morrowind не можеш. В Morrowind не можеш да носиш като котка и като аргония нито бутуши, нито шлем. Защото ти пречат крачетата, че са ти по-кривички и са косматички, имаш много големи ногти. Или ушите не ти се събират, или муцуната ти е твърде факен дълга. Don't wear it on your finger, you put it on your man horn. Крас, да поговорим за това как се носят пръстени. Или, може би въпросът е какъв вид пръстени. Сега като го казваш така, няма как да не се замисля човек. What kind are you thinking of? Добре, първо влизаме тук долу. Ще май каска не ти даже. Йеп. Ни шлем, ни бутушки. О! Ентраст. Просто бутушите са като наглезеници.
The eyeless creatures took us in our sleep. I don't know what happened to the Khajiit brothers. Те са били част от най-съща експедиция. We never saw them in the cell. I managed to pick the lock and we made a break for it but got split up. Sula yelled something about not leaving without finding what he came here for and Umana chased after him. Yag and I tried for the top of the cave shaft, but one of the ramps was broken. Without a hesitation, she grabbed me by the scruff of my tunic, threw me atop the ledge and told me to run. And I did. I didn't even look back. I just ran like a coward. I could hear her fighting them, and I just had to get away. I didn't even notice the arrow in my shoulder till I hit here. Yeah, that went well. Ow. Лесът стил Warhammer. Това не мога да го нося, но и Лидия не може да го носи. Нон. Право Лидия, не по мене. Така. Ами, guys, мисля, че ще приключвам за днес. Записвам се тук. Следващия път трябва да си продължим навътре. Всякъде друга да сме си прегледали какво има да се прави. И много ви благодаря за компанията. Какво друго ще правим тази седмица? Утре е четвъртък. Какво значи това? Боби ще играе Kingdoms of Amalur от 2 на обяд. Краличката пък от 8 или 7 ще играе The Witness. Тази квест игричката, която чопли от известно време насам. То не, че Боби не чопли Kingdoms of Amalur от твърде факен дълго. Но казва човека, който играе Elder Scrolls игри по няколко месеца. В петък ще има пак стримчер Amalur 2, след което е подкаста, който не знам този път къде ще се проведе. Не знам дали няма да бъде вече в моя апартамент на Боби. Или пак ще у нас. I have no idea. Но ще разберете скоро. В събота и неделя няма да имаме такова... Няма да имаме стримче на Гипо. Нито пък на Жозефина, тъй като си имат разни техни си ангажименти. Но другата седмица ще ги засечем и тях по някое време. И да не забравя, на 7 другия месец, в крайна сметка, имаме организирано събитице. Ще се срещнем по обяд в събота, сепата 7 марта, в заведението Канал в София. Страшно е готино, имат хубава лимонада. И ще ми е много приятно да се видим. И това е от мен. Благодаря ви отново. И директно сега ще ви запратя към нашето малко сладко прекрасно Криси, което вече би трябвало да си стримва красивите рисунчици. Кляк. Да. Много ви благодаря за днес. Ще се видим пак скоро. Бай!